Колко ли би било забавно да може да решаваме логически, математически и езикови задачи под формата на игра? Ами възможно е благодарение на тази книжка. 116 игри за трениране на мозъка. Ще изграждате фигури, ще рисувате, ще разгадаете магически квадрати от числа. За най-любопитните разгадаване на шифри, в които чрез букви са представени цифри. Кои са липсващите букви, за да разберете коя е думата? Разбира се, има отговори и варианти на задачите, за да може да сверите вашите. Деца, предизвикайте се. 116 игри за трениране на мозъка. Развийте вашия потенциал да бъдете най-добрите и да трупате знания.